Овце. Овце да искаш, бате. Застрижени и задоени. Боли ги. Гадни ме, но мълчат. Заради едното пазбище. Сутрин ги изкарват, вечер ги прибират. За себе си имат само едната нощ. За да помещаят. За да намерят изход. Уви. За да поспят. Отдавна са забравили за мечтите. За себе си дори. Няма време, викат. И се оправдават тъпо. Като овце. Без запроси. Без желание за промяна. Като роботи. Но дори и роботите еволюират. И от това овцете ги е страх. Но удобно е така. Да те е страх. И да те доят. Лесно е. Друго, ако нямаш, пазбище поне си имаш. А и за какво ти да имаш друго? Животът, казвате, един. И е за едното ядене.